Така, аз съм супер недоволна. Сестра ми, чакайте, сега ще намерим. Велина! Къде си? Тъпо ела тук, някакви си цялата къща. Така тя не знам къде е. Допреди малко беше тук. Няма я. Изчезна безследно. Вена, ела те покажи, няма те гоня. Няма те търся. Чакай да се да проверим гардероба. Добре, няма я. Къде си, бе? Кажи как си на камерата. Добре съм там. Не кажи още нещо. Къде се беше скрила? Кажи на зрителите. Снимам се. Да, ти го покажи кой са бързи приказки за България. Добре, май това беше.